Значи това е New Holland T7070 Autocommand, комплектован с плуг Vario Pau Lemken, и сега ще ви обясня някои по-основни неща. Така, вече сме вътре в кабината. Като за начало се настанявате удобно на хубавия стол, който е на въздух. След това си дърпате кормилото, както ви е удобно. Значи това е арматурното табло. Виждате обортомера. Това е тук. Това е датчика за гориво, датчика за налягане на маслото. Тук е джойстика, с който става управлението напред или назад. Това са също още опции. Сега трябва да обърнем плуга. Той е обръщач. И след това трябва да му регулирам ъгъла на захвата, защото бях го разбутал. Ъгъла на захвата е 40. Така, след като сме готови, ще дам малко назад. За да мога да се насоча в браздата. Мърдате леко джойстика и той тръгва бавно. От джойстика не си избирате газта, не си избирате предавките, ами просто скоростта, с която искате да се движите. Газта и подаваното количество на гориво и предавките си ги избира самото. Като ще орем, оранта е тежка работа и трябва двигателя не сам да си избира газта, ами ние да му я изберем. Автоматично съм настроил на 1800 оборота да работи. Ще се насложим сега в браздата и ще пуснем плуга. Пускането става от джойстика на клавиша. Трябва съвсем още малко да мръдна ъгъла на захвата. Така, пускаме.
Значи това за начало е GPS-а, това е компютъра или по-скоро монитора, където излизат най-различни данни. Това тук е скоростта, с която се движим, ъгловата честота на двигателя или обороти, температура, колко е зареден акумулатора, натоварване на двигателя в проценти. При оран двигателя трябва да се натоварва между 80 и 90%. На моменти може и